Здравейте на всички! Продължаваме с нашите ежедневни мотивационни послания и днес бих искала да говоря за това колко е важно да слушаме или да се вслушваме към собствените си усещания. Защото така или иначе всички хора имат своята представа за щастие, например, за успех, за красота и така нататък. И за това е толкова важно да не се ориентираме на техните или на нечии възприятия, а по-добре да се обръщаме винаги да задаваме въпроси на себе си. Защото само аз знам как е по-добре за мен. Само аз мога да определя какво за мен е окей, а какво не е окей. Целият свят може да ми каже, че аз трябва, например, да живея, не знам, по някакъв си начин, да изкарвам айди колко си пари, да пускам детето на градина или да не пускам, да живея в брак или да остана сама и така нататък. Тоест, абсолютно всеки има своите представи. И животът е устроен така, и обществото е устроено така, че налагат ни своите разбирания. И затова аз искам да ви насърча и да ви вдъхновя, повече да се вслушваме в собствените си усещания. Аз съм сигурна и вярвам в това вече много години и наистина се вслушвам в това, че всички отговори има вътре в нас. И просто е важно понякога или в повечето случаи да заглушаваме чуждите гласове, за да може да чуем своя глас, своя вътрешен глас, своето вътрешно усещане. Доверявайте на себе си. Вие наистина знаете как ви е по-добре и как да бъдете щастлив, успешен и така нататък. Какво е това за вас? Затова научете се да доверявате на своя вътрешен глас. Това е от мен за днеска. Утре продължаваме пак.